6-та част. Дава ми още едно хавайско цвете и аз помолих за една праска. За 2 праски, тя ми е дала. Сега ти дам. А ти носиш ли ги? Да, аз нося много неща. Аз имам и зелена прасковка. Която отново Ева ми е дала. Киндърчета. Корда. Защото не била трябвала. Моля ви се. Моля ви се. Ами имам по-голяма корда и сега тази не знам какво да правя. Добре, защо си сложила 1000 пликчета с такова, като можеш да ги сложиш в едно? Защото не се събраха. Още едно такова нещо. Така. Имаме коктейлче. Светещо. Добре. Коктейлче. Близалка. Те са 2 такива на види. Добре, слагам си сега всичките чупливки, като те се побират в едно. Много са големи. Моята ти е мъничка. Много мъничка. Като ви казвам мъничка, ужасно малко. То вие я виждате. Така. Макарон френски, който би трябвало да тежи доста. Отчая се, нали? Не, защо? Защото гледаше така. Зад камера. Невярно. Така, тия си ги... Не, няма да ги сипвам. Защото пак ще се шупи някой от тези. Така. Ще се това. И едно чупливко. Между другото, аз си мисля, че чупливките са най-непродавани. Май, не знам. Обаче аз много харесвам. Някакви кръгчета просто с вътре с плотчета и всякакви други неща. Окей. Ама на тебе наистина много ти пече. Аз исках да си взема шапка. Но не си. Къде ми е Пепси?